наличието на медия в едно висше учебно заведение, собствена медия, е, аз смятам, революционна стъпка към промяна на управлението на, на висшето училище, защото тя дава много предимства на работещите, на, като цяло на институцията. Самата информация е актив. И актив плюс инфраструктура, която ние имаме, това е влияние, да не използвам дума власт, това е влияние и свобода, това е независимост. Това прави нашия университет по свой начин независим и много по-влиятелен, отколкото ако нямахме тази възможност да изразяваме своите визия, своята визия, своите убеждения, идеи, използвайки телевизията. Телевизията ни дава възможност да разпространяваме информация без оглед на държавни граници в реално време и също така в ситуации, в които ето сега, например, изпаднахме в критични ситуации, в кризисни ситуации, както беше епидемията от коронавирус. И това всичко прави университета много по-различен от гледна точка на възможностите за популяризиране на нашата дейност и възможностите за управление на нашата дейност. Как университетът използва телевизията? На първо място, разбира се, в обучението. Защото в образованието. Ние през изминалите 5 години се възползвахме активно от това, което ни беше предоставено. Много от лекторите в факултета по фармация, например, бяха от чужбина. Имахме поканени лектори от чужбина, които в рамките на ден, два или три изнасяха лекции на теми, свързани с обучението, но също така и свързани с научната ни работа. И тези теми, тези лекции бяха записани, така че телевизията днес разполага с една база данни от такива лекции, които никак не са малко, които могат студенти, преподаватели да слушат, да гледат в, по всяко време. Това е едната страна. Другата страна е свързана с работата ни по проекти. В един университет се работи по различни проекти. Научни, структурни и така нататък. Всеки един проект притежава има част, работен пакет или задачи, които са свързани с разпространение и популяризация на резултатите от този проект. Това нещо обикновено се прави как? Като се възлага на външни изпълнители или ако самите учени, например, сами се заемат с тази дейност и в различни медии популяризират своята работа, за да могат да си представят отчетите накрая. Откакто имаме телевизия, това се поема от хората тук и страшно помага, защото на много по-високо ниво, много бързо, ефективно и с много по-малко средства и усилия, ние успяваме да реализираме тази част от дейността по нашите проекти. Популяризация и разпространение на информацията. От друга страна, трети аспект, може би, на телевизията е, че тя много помага за интернационализацията на университета и на образованието в университета. Тъй като правейки ни популярни и на различни езици, излъчвайки предавания, много повече хора от чужбина могат да получат представа за нашата работа. И мога да ви дам един пример. Нашият университет е член на Европейската асоциация по нутригеномика. И за България и за Варна не се знае чак толкова много в Европа, колкото се знае, например, за една Германия или за университетите в Холандия, например. Но благодарение на това, че ние използвахме телевизията при срещите, които организирахме, Европейска конференция по нутригеномика, среща в рамките на КОСТ проекти, във всички тези събития, вие като медия участвахте активно, вие заснехте голяма част от тях и взехте интервюта от хора, които се почувстваха и поласкани, и уважени, и мотивирани, защото по този начин те могат да разпространяват идеята за концепцията за нутригеномиката и науката за хранене като цяло. Тоест, това е един принос, който ще се види в бъдеще. Той ще има. Те първо ще видим последствията от това. Сега 5 години може би изглеждат малко, наистина. Но това, което е заложено, то ще има резултат в бъдеще. Пожелавам ви да сте здрави на първо време. Да сте много дълновидни.
успешни професионалисти, да се развивате и да работите за университета и за България.